Давай, почваме. Здравейте, работим неуморно за завършването на сградата. Намираме се в момента в квартал Витоша, комплекс Розова градина. Ще ви представим тристаен апартамент. Заповядайте да го видите. Айде, че имаме работа. Още една забравихме. Давай. Да. Това е терасата на тристайният апартамент, който е 158 квадратни метра. Той се намира на първи доста висок етаж, като разпределението е следното. Имаме голям хол с кухненски бокс, с френски прозорци. Имаме голяма родителска спалня, която е мастер бедрум. Към нея разполагате с голям дрешник, голяма баня с туалетна. Втората спалня също има баня с туалетна. Отделно разполагате и с туалетна за гости. А моят колега Цветослав ще ви разкаже малко повече. В момента се намираме в един доста просторен хол с големи френски прозорци, които стигат до пода, както и отделено място за кухненски бокс. Всичко в този апартамент, още преди да е завършен, е предвидено, като дори мястото тук е предвидено точно за да събере печка и микроволнова. Виждате всички тези неща, които са в момента в този хол, защото апартаментът ще бъде завършен до ключ в момента, в който го видите вие. Имаме изводи за климатици, както и подово отопление. А какво още трябва да знаете за сградата? Разполагаме с шумо и топлоизолация в пода под подовото отопление, както и специално изградена плоча. Имаме също така шумо и топлоизолация в тавана, както и във вътрешните стени на апартамента. До грамата е с алуминиеви профили и троен стъклопакет от най-висок клас. В момента се намираме в една от спалните, като точно до входа е санитарният възел на тази спалня, където разполагаме с баня и туалетна. Продължавайки напред, имаме пространство за гардероб, както и за легло. Може да използвате за детска спалня, за родителска, но сега нека да ви отведа към мастър бедрума, за да видим и него. Продължавайки по коридора, вляво се намира банята за гости, за която ви каза колегата по-рано. Влизайки в главната стая на апартамента, зад мен се намира този огромен дрешник, в който дори и най-изисканата дама може да събере всички свои дрехи и обувки. Тук имаме баня с туалетна, за да е пълен вашият комфорт, както и това пространство тук за спалня. Тук нямаме нужда от гардероб или нещо друго, просто защото размерите на дрешника са наистина огромни и може да съберете всички ваши вещи там. Разбира се, имаме контролиран достъп в комплекса, както и постоянно видеонаблюдение. И още едно нещо, където аз никъде до сега не съм виждал. Повече за това, моя колега Бранимир. Едни от отличителните белези на комплекса са именно от зелените площи за отдих и почивка, които са разположени на покрива на терасите. Напълно обезопасени, достъпни с чип за всеки от живущите в комплекса. Също така имате спа и сутерен. Всичко това е включено в входните такси на комплекса. Към апартамента също така се предлага и гараж, който е с квадратура от 36 квадратни метра и се намира на подземния етаж. Ако проявявате интерес към този имот и искате да научите малко повече или направо да организираме ден и час за оглед, свържете се на посочения номер и ние, екипът от Kingdom Property, с голямо удоволствие ще дадем повече информация и покажем на живо.